Тя е жена, от които другите не могат да имат тайни. Причината за това е проста. Тя умее да вижда хората така, както никой друг. Нейното име е Мариана. И тя е следващият участник във втория сезон на Ясновидци. Казвам се Мариана Стефанова Николаева, живея в град Варна, омъжена с 2 деца, работя в Централна поща Варна като пощальон. За хората, които не я познават, Мариана е съвсем обикновена жена. Възможно е, ако я видите на улицата, дори да не я забележите. Но може да сте сигурни в едно. Ако тя ви забележи, ще види много повече, отколкото очаквате. Годишна някъде да съм била. Маничка бе. И се спомням, една комшика беше дошла на гости, гласяха сватба, хвалеше се какво са купили за сватбата и аз само се обърнах и казах, тази година няма да имате сватба, защото в събота ще погребаш баща си. И тогава наистина така стана. Близките около Мариана хора често се сблъскват с нейната свръхестествена дарба. За нейните способности в началото не подозирах, после с времето на няколко пътя така ме изненада. Тръгвали сме за село с автомобила, казва, тук нещо ще се случи, ще се щупи и след 50-100 метра чупи се колата. Лятото бях на гости в Монтана. Разбрах в един момент, че съм се изгубила портмонето. В момента, в който хванах телефона, за да я попитам дали ще мога да го намеря и къде може да е, тя ми звънна. И съответно ми каза, че го вижда под дърво. А в къщата, където бяхме, отвънка в двора имаше пейка. Го намерих под самата пейка. Отворено, естествено. Всичко беше там. Имаше един мъж, просто минах покрай него и се върнах. И го заприказвах. Човека каза, че от Русе и отива да се прави операция на сърцето. Аз му казах, нали, няма смисъл от цялата тази операция. До вас има жена, която лекува с билки и то пристри къщи. Тогава той не повярва, нали. След 3 месеца някъде човека се върна и му потърси и каза, че наистина билкарката му помогнала и операцията се отложила. Мариана не е сигурна на какво дължи своите способности. И аз не мога хубаво да си го обясня, защото един път го приемам като даденост, нали, като необходимост, други път имам проблеми. Всеки, който срещне Мариана Николаева, не може да я забрави за цял живот. Това не се дължи на нейната външност, нито на нейната професия, нито на нейния характер. Мариана оставя следи в живота на хората, защото е дарена с необикновена сила. Силата да прочита миналото и настоящето на напълно непознати хора. Необикновените способности на Мариана се проявиха и на кастинга за участие в Ясновидци. Тя трябва да разкаже по снимка за семейство от Монтана с 2 деца, в което съпругът е починал от сърдечен удар. Ето какво вижда Мариана. Жената мисля, че с документи се занимава. При мъжа повече от към здравословно състояние. Ми като че ли сърцето. 2 деца виждам, обаче не знам на кого са. Къде са тези хора? Не знам защо, буквата М. Решихме да проверим способността и да разказва за напълно непознат човек, който е до нея. Избрахме млад мъж на име Страхил, който е част от екипа. При него като че ли една сестра. Не е женен, няма здравословни проблеми, но там като че ли има една жена болна в семейството. На легло
Може би баба, слаба, дребна, компютри, икономика или нещо от този род. Учи или е учил? Все още учи. Мариана позна много неща за нашия колега. Тя твърди, че може да види изкритото за очите. За да проверим това, в плътно затворена кутия поставихме пистолет. Ето как тя описа съдържанието на тази кутия с няколко думи. Може би нещо метално, дълго такова. Миналата година Николета, която бе обявена за подгласничка на победителката, трябваше да се справи с задачи с скрити цифри, символи и фигури. Тогава Николета даде верни предположения на 3 от 4 задачи. Ето как се справи тази година Мариана. Кръг. 3 цифри. Една от тях се повтаря за въпросителния знак. 7. Пак 3 цифри. Една от тях се повтаря за въпросителния 3. знак. 4 карти. Една от тях се повтаря за въпросителния знак. Сърцето. Съвсем нормален човек е. Вкъщи просто... Свикнали сме, може би, не знам. За мен естествено най-хубавата жена. За сега е тиха. Бъдещето ще покаже. Реших да покажа на цяла България, нали, че има хора с възможности. Не само така на думи да са способни, а действителност.